Здравейте! Ивайло Шиндров от Агенция за недвижими имоти Имотико и днес ще ви представя един невероятен имот в квартал Изток, в един от любимите ми квартали в София, в който някой ден ще живея. Този апартамент почти няма аналог на пазара, той е с 4 спални, огромна дневна, 3 санитарни помещения, 4 тераси и се намира на 5 минути от Плиска и на 10 минути от метростанция Жолио Кюри и на може би 10 минути от Борисовата градина. Апартаментът е 144 квадрата, има простор за голямо семейство. Даже вчера прави поглед с едно семейство, което дойдоха тук 8 човека. Има достатъчно пространство за големи семейства и е на прекрасно място апартамент. Са инвестирани много пари в този имот, направено е много качествено. В апартамента няма почти никакво ПДЧ, да не кажа, че има един единствен гардероб, който от ПДЧ, всичко останало от естествени материали, дърво, камък. Общо взето всичко е направено прекрасно. Сега, нека да ви покажа апартамента и все пак да видите за какво стана въпрос. Така, тук се намираме в предверието, коридора на този апартамент, който реално погледнато не е разделен от дневната. Дневната с кухненския бокс и коридора. Всичко е малко като едно общо помещение, но в общи линии така след тази страна се получава леко разграничение между различните помещения. От тук вече се насочваме към кухнята с трапезарията. Трапезарната част с кухненската част, като тук има съответно маса с 6 стола. И тук вече има една кухня, в която има абсолютно всичко необходимо. Печка, котелни, абсорбатор. Въпреки стила на кухнята има и удобства като миялна и съответно тук се намира и пералнята, която перална съответно може да се премести спокойно в мокрото помещение, което е точно до входната врата. От тук се насочваме към дневната част от това огромно помещение и тук се намира един голям ъглов диван, който е насочен към един шкаф, върху който има телевизор и съответно има една работеща камина, която може, ако иска човек да си я запали, така да се чувства доста по-уютно в този прекрасен дом. Тук има две тераси, едната тераса е помощна, която е към кухнята и вече отворената тераса на апартамента, с която може човек да излезе да пие едно кафе сутрин, се отваря с тази плъзгаща врата тип Volkswagen, която съответно е обезопасена. Има масичка с две столчета, тук човек може да си пие кафенцето сутрин, вечерно време да си сипе една чаша винце. Обзето е доста приятно, особено ако времето е хубаво. Общата квадратура на дневната с трапезарната и кухненската част плюс коридора са близо 50 квадрата. В дневната, общо взето, настилките са италиански гранитогрес и съответно естествен паркет от орех. Интериорните врати на апартамента са масивни, много добре обработени, докарани са от Италия. Тук в България такива врати не може да намерите. Тук вече влизаме в една от двете спални. Има едно малко коридорче между двете спални, които са в тази част на апартамента. Влизаме първо в родителската спалня, която е доста просторна, около 16 квадратни метра е тази спалня, има достъп до тераса и тук има един огромен дрешник, който е доста просторен и е мечтата на всяка една жена. Има място за всичко. И в този дрешник мога да влезна, без да се налага да приклякам. Минаваме пак през същия коридор и влизаме в още една спалня, която в момента е обзаведена пак с дървени мебели от масив, с достъп до същата тераса. Настилката е дъбов паркет, естествен дъбов паркет. Тук влизаме в едната баня с тоалетна, която е към родителската и към детската стая, която е изградена изцяло от камък. Голяма мивка, плот, на който може човек да си подреди някакви неща,
огледало, огромно осветление, контакт да може да се включи, сешуар, преса, самобръсначка и така нататък. Тук се връщаме в началото, където е входната врата на апартамента. Има още един коридор, който води до следващите две спални. Кабинет, другата е гостна. Първо ще влезем в кабинета. Кабинетът също е обзаведен с мебели от масив, с достъп до още една тераса. Това е реално стаята, от която започна видеото. Просторен коридор, който дели двете стаи. И това вече е гостната, която гостна е обзаведена пак с мебели от масив и има достъп до същата тераса. И това вече е втората баня, която е баня с тоалетна. Това е апартамента. Апартаментът е доста просторен, с квадратура от 144 квадратни метра. 4 спални, което е нещо много рядко срещано в София, да има апартамент с 4 спални. Всяка една стая има достъп до тераса, доста просторен апартамент, дневната е около 45 квадрата, всяка една спалня е близо 15 квадрата. Има много простор, тук за голямо семейство е перфектно.